през онези по-ранни години аз почти не сънувах. Така, в натура, сигурно при младите хора това е често среща. Имаше един момент, в който слезнах сам от лагер 4 до лагер 2. Лагер 2 бехме изкопали една бая уютна пещера голяма. 10 човека можеха да се поберат легнали с всичко. Чували бехме си оставили там, спални чували, да не мъкнем нагоре и така нататък. И бех малко така нервно натоварен и съответно легнах да спа, защото се вечеряваше. Легнах да спа и сънувах майка ми, и то не само я сънувах, а разговарях с нея. Не ми се е случвало и досега точно такова нещо, но некакъв разговор. И то не напрегнат, не с някаква майчина загриженост или някакъв разговор такъв непринуден, но съм го запомнил много добре.